passa. Non è ora. Как я? Как мы? Ra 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 ra
Оп. Там има спускане, ще има и качвала. 100% дом са не ви. Колко не остава още? Малко ще има 5 км. Идеално. Идва финала! Идеално! Ако не се знае какво ще има. Ами, като си има преди днес какво беше, ще е някаква забава. Да. Ще е някаква забава. Хайде. Пускаме. А? Тук трябва да се дърпаме. Ами, няма ли как да го ударим по друг начин? Да не е по реката, я гледай, че ще се карали по реката, бе. Не, това тук не мога да. Карай се по реката, дай по реката. И аз мисля, че са в реката. Това не е качвано тук така. Ходи! И какво дава? Е, бах ти работа. Е, ще му отрепиш, е. Е, Андрей ще се качи. Не. От тук ли е трака сигурност? Добре. Е, тук няма ли да е по-лесно, я виждам. Не. Това тук ще е лесно да се качим, да се издърпаме и готово. Поне наклона не е страничен. А, виждам. Ами, аз няма какво да кажа. Има доста по-каращи от мене, така че аз и трябва. Е, тук качим, не се не се качим. Да, качим ли се тук на прага и ще се качим. Ай, ела да махнем това дърво. Пускам. Дръпни го към тега. Явно това трябва да се махне. Е. Искам да му помогнем малко. А, може ли само да пробвам да падна веднъж? Може ли от тук? Не се мъчи, няма смисъл. Не, от любопитство, чисто. А, да, да. Не, ми е любопитно просто дали ще пробвам. Не, от тук не мога. Трябва където е момчето долу. А? Не, аз искам само да пробвам от любопитство, иначе ще дойда да дърпам и аз, няма проблем. Щом са минали от тук, трябва да видим сега, не знам. Ясно, че са минали, не са се дърпали. Дали не са по реката, бе, пътя завива.